Чакай, иска да сложа колана от... Чакай, о, прах. Чакай, да слагам колана, постояне. Слагам. Яне! Ненормални. Май би ти колан. Така ще го миниш ти, бе. Ти не мога миниш. Къв си ти, бе? Ей, видя ли го не за екзорията, бе? Как се прераждаш на пътя? Тук откъде ще миниш? Чакай, ще пуснеш човек. Няма ли пуснеш? Майко! Стоя, не. Тук няма влизаш от... Не, сериозно, не, влизаш там, ще те пребия, брат, ще умрем като кучета. Не! Стояне! Ще бъде няк! Аз съм. Спрей, когато съм. Къди? И пани са майка. Бронта се отпиши. Бронта цъфна. Не, стояне, не иди да се... Няма, има място е. Ако ще се защам, аз таковам. Къде ти пси харгарен? Бронята вече е под гумата, лут! Не, зад нас още. Дай даря под гумата е още. Май, Майки ти хуан, да ми баш се обжа! Аз къй макарона там не ях. Сигурен си? Я бой. Аре. Май паднат как? Не знам, падна ли? Как ще падна сегата ли, бълък? А не продължаваме. Стояне, ако умре тук ти се ебам. Знам, обаче изключил скорост. Ако умре тук ти, как ще изкара ми е тъп? Средното ще дойде зима. Ще извикаме таткото на хора. Той нали мочи. Сега съм взет. Не, кара ти смага да стържа тук. Ако излезем с тази кола, там ни влязахме. Къде се пусна с кучка в камна го е, брат? От тук ли мина, бе? Май не знам. Не, от към навека. И сега пак ще остане нещо. Къде става тази? Човек! Спри! Малко изпадна на броната. И ти ако не го направиш на YouTube, човек, как да няма го направиш? Край, не умри. Да, откъде долу? Да. Не, какво? Нямам нищо излезло там. Нищо излиза на кота! Когато си трябва да го опута. Горящи храсти. Мириш на хубаво. А, татко.